Здравейте, приятели! Това е началото на първия за месец май брой на фолклорна трапеза. Аз съм Дарина Гаджурова. Великден вече мина и е време да помислим за празничната трапеза на Гюргьов ден. Знаете, той се празнува на 6 май и е един от най-обичаните празници. Гюргьов ден празнуват не само именици, но и земеделците, овчарите и работещите в армията. Всъщност Гюргьов ден се празнува от всички по селата и градовете, от малките и от големите. Празникът е повод да се съберат фамилиите и да се повеселят всички заедно. Хайде първо да започнем с музикално изпълнение, а после ще говорим пак за празника. Днес темата на фолклорна трапеза е Гюргьов ден. Празникът е свързан с началото на новата стопанска година. Ето затова денят е изпълнен с много обичаи, свързани с земеделието, скотоводството и здравето. Всяка капка гюргьовски дъжд жълтица носи, казва народът ни. Щом вали в деня на Свети Георги, годината ще бъде плодородна. Ha ha ha, zelenaya.
На Георгиов ден в нивата се заравя първото боядисано яйце на миналия Великден. Извършва се и първото обредно издояване на мляко от овцете. Берат се свежи билки и цветя, вият се венци и с тях се украсяват портите. На празника е добре да се отъркаляме в русата за здраве. Болните се къпят в така наречената лява вода, там където реката завива наляво, за да се излекуват. За трапезата на Георгиовден се приготвя специален обреден хляб. Той се украсява с агънца, кошара, овчарска гега. Как правят и как украсяват този георгиовденски хляб в село Козаревец, предстои да научим от интервюто с госпожа Габровска. Срещата ни с нея се състоява в дните на втория балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Успоредно с него се провежда и кулинарния конкурс за традиционни хлябове. Как се чувства човек, когато държи такава голяма погача? Усещането е неописуемо. Чувства се много добре, защото тази погача се прави за Георгиовден. Ето питата, кошарката, агънцето. Тя съпровожда голямата трапеза за Георгиовден, на която трапеза ще има и печено агне. Задължително. Тя традиционна ли е за... Традиционна е, да. Традиционна е, да. Това представлява слънцето, нали, което огрява света, всяко живо същество. И това е кошарката с агънцето, което пасе зелената тревичка. И както казах, нали, съпровожда печеното агне на трапезата по случай този голям празник Георгиовден.
Коя е майсторката? Майсторката на тази пита е 85 годишната наша съселенка Марийка Минева. Тя за всеки празник, както и Стефка, която преди малко беше пред микрофона, правят погачи в чест на различни празници в нашия пенсионерски клуб. Аз им благодаря от душа и от сърце, понеже тя не може да пътува, затова аз я представям пред вас. А тази кошарка дали е от специално тесто? Не мисля, че е от специално същото тесто, само че не е покрита с яйчеце отгоре, а тестото е оставено бяло, нали, за да се открои от останалия фон на питата, да се открои слънцето, което представлява питата. Благодаря ви. Благодаря и аз. Георгиев ден събира около трапезата цялото семейство. Освен специалния обреден хляб за празника се приготви и свежа салата, както и ястия с агнешко месо. Традицията, свързана с георгиевското агне, датира от стари времена. Днес в фолклорна трапеза ще предложим три рецепти с агнешко. Гледайте и записвайте. Започваме с агнешка салата от село Самоводене. Каква е тази салата? Като правим по-сборжийски, ни го казваме по-сборжийски, но и другото му име е по-георгиовски, защото за Георгиовден са агнетата и това. И имаме продукта и правим и салата. И сега ще ви покажа също с дреболийките, сварени, нарязани на дребно. Слага се пресен лук, джоджун, черен пипер и това е. Основното е пресен лук. Сега ще го нарежа и ще го сложа. Нема цвете по-любаво от мене, от мене. Слагаме до нос. Слагам юзъм, слагам малко черен пипер. Хубаво беше малко
на зънка. Това е, може и гъбки да му се сложат, не е беда. Салата може ли да се съчетае с основното ястие или не, като предястие по-скоро? Като предястие. Сърдечно ви благодаря за това, което показахте пред нашата камера. Надявам се, че тези зрители, които днес гледаха, ще почерпят от вашия опит. Сега нека да завършим с едно ваше послание или пожелание към всички именици на този хубав пролетен празник Гергьов ден. Да са живи и здрави, да България да бъде, да има напредък и всички именици и живи и здрави. Благодаря. Салата от агнешки дреболи. Агнешки дреболи 200 грама. Пресен лук 100 грама. Растително масло 50 грама. Джоджан 30 грама. Магданоз 30 грама. Уважаеми зрители, напомням, днес темата на фолклорна трапеза е Гюргьов ден, затова излъчваме серия от Гюргьовденския стя. Следва да видите как в близкото до Велико Търново, Ново село, приготвят агнешкото месо. Как се казва ястието, което ще представим на нашите зрители? Агнешко печено по новоселски. Казахте, че сте наследили рецептата от свекървата, да. А позволихте ли си през годините да промените нещо в нея? Не. Нещо от себе си да добавите? Не. Карам си както ме е научила. По нея на рецепта.
насекарваме. Кога готвите това ястие? За определени дни и празници или всякога може да се приготви? Може и всякога, ама най-обязателно за сбора и за Гергьовден. Гергьовден го мятаме агнето с ориз, сдробене, а пък за сбора печено с расол. Хапат ли го домашните така приготвено? Как няма да го хапат? Печено, нали, в пеш минало, много е хубаво, много е вкусно. Във всяка къща ли има пеш тук, в селото или по махали? По моя моята махла само аз имам. За други не знам. А има ли традиция да се носят тавите от комшиите, да, или се пекат на едно? Да, носим. Събирам, даже и от зарана две комшийки. Може ли ни да се опечем? Може, заповядайте, лати, ще опечем. Каква е разликата така печено месото? Много е вкусно, много е хубаво. По-крехко ли става? Да. Сега нека да започнем и самата работа по приготвянето на това ястие. Най-напред да кажем какви подправки ще ползвате. Най-напред ще почваме с олиото. Наливам олиото тук. Слагам брашното. Слагам червения пипер. Почвам да го бъркам. Да стане на расол. На кашица. На кашица да стане. Домашни ли са тези подправки? Да, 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 да. Меничко ще си капна така водичка да стане, да мога да си... Знаете ли точното количество на подправките или на око вече с години? Да, знам. На едната 15 до 16 порции вътре в тавата. Слага с 100 грама олио, 4 лъжици с сълта, с лъжица от свекърва ми останала с нея, 4 лъжици брашно, 2 лъжици червен пепер. И всичкото той го забърквам и го слагам тук, като го сложа тук, после ще се туря малко чубричка. А чубрицата след това? Да. И някои лестенци от магданозиц и от това. Тарус. Сега започвам. Плътно ли трябва да се подиколи месото? Да. Слага се тук в тавата, също тази е такос, другата порцийка и не е плътно, да се оваля в самата кашица, също и това, и не е го тук, и да се напълни цялата тава и някои листенци, магданоз, месото. Първия ден колим агнето. Вечерта сядам и насичам и порциите. Като насичам порциите, ни тук по новоселски дробенето прам супа. А от врата и от трибърцата прам яхния. И останалото порциите, дето вече, тях вечерта ги посолявам да стоят през нощта със солта. И заранта леко ги прикарвам през водичка, мой да съм ги пък присолила, да знам, то ръка. Да, да. И тогава вече си правя това нещо и ги прикарвам през маринатата. Нека да поговорим сега за самото изпичане. Ползвате хартия, така ли? Да, слагам и на тавата, така. Вкарвам и го тук краищата. Да ни изгори печеното.
може да изгори, като няма хартия. Тъй. За по-сигурно слагам от лопуша или от рян листа слагам отгоре, да не изгори печеното. Ей така. И е готово вече да се мята. А защо се слагат и листата? За да предпази да не изгори месото. Да не почернява. Да се остани както си съм го прекарала през соса. Съм виждала как се поставя агнешко в пещ. Какви са действията, които трябва да извършите? Сега ще ви обясня. Пеща е опалена, нагласена. Жарата ще кажа и така. Ще я разкарам навътре. В самата пещ. Да козе. Този момент мъйненко да въшедиса. Мъйненко. 10 минути е тъй да въшедиса. И почвам да мятам печеното. Ето тавата. Слагам с ръжена. Карвам тавата вътре. Слагам веднага капака. Вземам да мажа. Маже капака. Прави да ни издиша печеното вътре. Ако не го замажем хубаво, печеното не може да се опече. Не може да стане сурово. Ще остане сурово. И пак продължавам, мажа мини 5-6 минути, ще дода да видя пък да не е паднало тук мазилката да не е паднала. Ако е паднала мазилката, трябва той стои до меня. Мазилото и мажа. Това е пръст, нали? Да, да. Това е жълта пръст, се казва. И вече оставям го да се пече. Да се пече той 2 часа. Пък цяло агне 4 часа. 4 часа. След няколко часа грижи около пеща дойде време да я отворим, да. И да видим какво се е получило вътре. Да. Как я отваряте? Сега с мистерията ще остържа, дет съм замазала. Смичам капака, вадя тавата и печеното готово. На масата отиваме на печено. В една пещ могат да се изпекат облитави 4 до 5, най-много. И тя петата в малък обем. Да. Ето го! Печеното. Ето, готово. Новоселско печено агне за сбора. Благодаря ви за това ястие, което приготвихте пред нашата камера. Жива и здрава бъдете, пък ние ще изпишем рецептата, за да мога да я видят изрежда. Той да се чува. Агнешко печено по-новоселски. Необходими продукти.
15-16 порции агнешко месо. Сол на вкус. 100 мл. Олио. 4 супени лъжици брашно. 2 супени лъжици червен пипер. 1 чайна лъжица чубрица. Няколко стръкчета магданоз и тарус. Черен пипер на зърна. Пече се 2 часа в пещ. До тук във фолклорна трапеза ви показахме специален Гюргьовденски хляб, агнешка салата и агнешко печено в пещ. Сега е време и за десерта. Любителите на сладките изкушения да си записват. Пренасяме се в село Драганово. Та Гюргьовден не бива да минава и без сладко. Какво ще ни предложите? Ами ще ви предложа едно сладко Гюргьовденско агънце, което се прави долу горе с пандишпаново тесто. Значи яйца в него има захар. Това, което в пандишпана го няма, че вместо брашно слагаме 3 пакетчета царевично брашно, нишесте, да. По 60 грама. Това е за рецептата на това агънце, което е тая форма, ще напълним после с нея. Слага съм бак пулвер, половин пакетче и като цяло това е цялата, всичките продукти за агънцето. 5 яйца сте приготвили, да. И 5 ще сложим. 5 яйца, щупваме ги. Тях яйца с захарта. Това са 10 лъжици захар, супени лъжици захар. Значи и тук правилото на яйце по 2 лъжици. По-горе, да. Да. Започваме да биеме с миксера 10 минути. Вече е готово. Разбити са добре яйцата и захарта. Вадим миксера, махаме го. Повече няма да бъркаме с него. Едната бъркалка я изваждам, с другата ще продължа да си бъркам. Вземам и това е нишастието, е сипано тук. И тук има половин пакетче бак пулвер. И сипвам си го вътре, заедно с нишастието и го обърквам. И сега започвам помъничко. Да сипвам вътре, да мога да го смеся. Традиция ли е в Драганово да си ги правите тези сладки агънца? Значи, доколкото аз знам, най-напред тия агънца ги правеха по сватби, по такива работи. И постепенно, нали, всеки кой когато иска, аз това агънце го направих за сефте преди 2 години. Правиха едно предаване с унгарци, тук специално за Гюргьовден. И аз реших да го направя. Има ли опасност нещо да се сбърка в тестото? Има. Има? Има опасност. Има да ни бухне. Има много. Агнето се пече при загрята форма. На колко градуса? Ами, в принцип, някъде на 180 градуса се пече половин час. За половин час трябва да бъде готово. Понеже няма как да проверите
такава формата. Да. Долу горе аз съм си такова, че за половин час е готово. Вътре мажем си сега, с да. Сега вече агънцето ми е готово. Започваме да, да го намажем вътре, за да може... Ето тук има олио. Вземам олиото и с тая четка го намазвам вътре хубаво. Продължаваме да засипваме така леко формичката с брашенце. Брашното също помага за отлепването. Да, брашното много помага за отлепването. Повече няма нужда от брашно, вече изсипваме самата смес, която се изсипва в предната част на агънцето. Да ги остава по мъничко от тая смес и аз имам една малка формичка, която си я изсипвам вътре и може би и сега тъй ще направя и като се опече и тя се вижда и долу горе колко е опечена. След това вземаме втората част на агънцето и така го затваряме. Това нещо, както е така, се пъха във фурната да се пече. Ето това нещо. Вече казахме 180 градуса да, половин час. Половин час. Готово ли е? Да, агънцето предполагам, че вече е готово. Сега го вземам, слагам го тук и с една мокра кърпа го загъвам, за да може по-лесно да се отлепи от самата форма. Подържавам го така малко 4-5 минути, колкото да се леко охлади. И след това почваме с изсипването на агнето. Измина необходимото време. Нека сега, любопитна съм наистина да видя как изглежда. Сега ще почнем да отворим формичката, да видим какво е станало, дали е изпечено агнето и дали ще можем да го изварим от самата форма. Отваряме половината на агнето, половината предполагам, така като го гледам, че е изпечено. И сега ще се опитаме да извадим и другата половина, след като е така леко със и това ножче, ще се опитам така лекичко да го отлепя, да му помогна. Да излезе по-лесно. Значи това е агънцето. В момента трябва само малко да го поукрасим и да го сложим, да се състави правичко, нали? И сега вземам малко пудра захар, да го направим бяло. Сега ще отложим едно звънче. Едно звънче с една панделка ще му сложим. Да стане малко по-красиво агънцето. Благодаря ви за това, което показахте. Ще помоля и вие да пожелаете нещо на зрителите, особено на имениците по случай Гиргьов ден. На всички именици и на всички хора пожелавам най-вече здраве. Щом е здрав човек, всичко друго се постига. Сладко гиргьовденско агне. Необходими продукти. 5 яйца. 10 супени лъжици захар. Есенция. 1/2 пакетче бак пулвер. 3 пакетчета нишесте. Олио за намазване на формата и пудра захар за поръсване на изпечения сладкиш. Балканският полуостров, балканският фолклор и балканските народи. Единни в стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство. Обединени от идеята за добруване на Балканите. Еврофолк Академия, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕА и Община Хисаря имат удоволствието да съобщят за провеждането на третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. От 4 до 8 юни 2014 година град Хисаря, България ще се превърне в център на балканския песенен и танцов фолклор. Журито на балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода използва оценителната система на Световната асоциация на фолклорните фестивали САФ. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Качествени, виртуозни и атрактивни изпълнения за публиката. Заповядайте! Шоу
Шестият европейски шампионат по фолклор Еврофолк предстои. Сурфаево вдъхновение и стремеж за качествено представяне, участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-атрактивните български курортни селища. Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. Шампионатът ще се проведе от 3 до 13 юли 2014 година и участие в него ще вземат истински господари на сцената, майстори на танца и песента, виртуози на народните инструменти. Високите отличия, телевизионната слава и аплодисментите на публиката са за най-добрите. Оценките на колективите, явили се в конкурсната програма, ще послужат за класиране в световната ранглиста. Шестият европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Концертите ще се излъчват наживо по световната интернет телевизия TV Еврофолк. Днес фолклорна трапеза няма да мине без народен обичай. Още повече днешния брой посвещаваме на Гюргьовден. Ето защо и обичаят, който предстои да видите, е Гюргьовден. Хайде да споделим заедно това народно веселие. Иване, вече сме почти готови. Я чуй, от махалата вече се чуват момите. Да. Сигурно ще дойдат на Мегдана, а? Да, да. Еха! А добър ден! Добър ден! Добър ден! Добре сте ми дошли! Честит ви празника, да сте живи, да сте здрави! А сега малко да ни попеете, па да я закичиме тази люлка! Кривница плетат мамо, бре! Моло, мое, плетат и закичват момньо, локари норо, мое, люки по Честит ви празника! Честит ви празник, че кажа, че ще издали! Честит ви празник! Добро! Я сега като всека една година... Да, давай! Да видим, чукаре, как сте с овцете, с агнетата! Давай. Кажи сега твоето стадо как е! Моето стадо го очува сотир! Нека той да каже колко са ми овците там! Сотире, кажи бе! Колко са ми овцете? 250! А? 250! Карангуш! Твоето стадо как е? Да каже сухия, той ги гледа моите. Карли, ама бързо. 300! 300 овце! Чакай! А ти тогава трябва да заколиш 4 агнета за Гюргьовден. 5 са във фурната, след малко са тука на Мегдана. С кучовете как сте, с кучовете? 6 коча имам и 3 звездака. 6 коча и 3 звездака! Вие вашите кучове как са? А кажи сутира. 4 и ватрак. Ватрак! Матрак, ще го броим ли се? Ще го колим за спасо. А, добър, добър. Няма да стане. Няма да стане. Дай да видим по млекото. Зиски. Давай кобилицата тук. Айде. А, така. Айде сега от тази кръвка. Да не ли бува? А, така. Айде, бе, Каренгуш. Айде да видим.
Чокаре! И карангуша и тая година те бие по млеко! Целувай, карангуша! До година, дай Боже! При тебе да е! Ай, дай Боже! Я! А, така! Благодаря! Я дайте сега! Борбара! Дайте хляба! Ленчето с кръвта! Я по-младите булки! Ми! Да ги натапаме! А, така! А, така! А, така! Поздраве да не се отървате! А, цапай! А, така не! Айде хляба сега, дайте свеща! Бре! Да го прекатиме! А, тъй! Живот и здраве! Тъй както е висока тази свещ! Така да са високи кукурузите! Дай Боже! Дай да са високи житата! Дай Боже! А на овчарите, по 500 овце в кошарите! Дай Боже! Щитите по 600! Заградите по 1000! Живот и здраве на всички! Живи и здрави! Хайде, има ли мракик? Хайде, по-живо! Я да видим първата мома! Я бе, моме!
Как много нас дала, бе? 80 уки! Миналата година беше 75. Ами, мъжа я гледам! Мъжи! Дръсъл, мъжа си, дръсъл! Ти, бе, моме! Много тъничка ми изглеждаш така, ослабнала си! Тя се е изтопила за себе! Що така, бе, моми? 45 уки! Съкървай, бре, дойзвай! Бруга, бруга, ще мъжа си, ще слушаш! Да, по-надо! Много! Много! Колко? 75 уки! 5 уки е надал от миналата година! Абе, ти откъде ги помниш? Ти ги мереш, аз ги пиша в тефтера! Хайде! Ти га с това ще мъчим! Ще направим некои зулум! Да! Хайде! Хайде, давайте по некои хора! Събрали са, мари, на личен ден, на Гергьов ден, деца нищо не работи, Като ви поразлизаме малко, ще си кажете, Иване, пита я! Ja,
пак тога! Пак тога! Ето това е присъщо на българина, да знае да се весели. С пожелание за хубав Гюргьов ден приключваме за днес, приятели. Бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще ви представим едни от най-интересните моменти от 8-то издание на форума. Здраве, щастие, красота! Проведен във Велико Търново. А сега довиждане!